Терор във Виена. 4 убити, над 10 ранени след нападение в австрийската столица. Докъде стигне разследването и какво разказват българи, живеещи там? И много хора с нощи бяха убедили, че ако някой има нужда от вода или място да пренощува, може да им използва апартамента. Защо продължава да чакат линейки пред спешните центрове в Бургас и успяха ли всички болници в града да разкрият разпоредените от здравния министър отделения за COVID? Президентските избори в Съединените щати са в заключителната си фаза, все по-близо до разплитане на интригата. Кой ще управлява Америка? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. 4 жертви на терористично нападение във Виена, ликвидиране и нападателят, който откри стрелба с нощи в центъра на австрийската столица. Канцлерът Себастиан Курц определи атаката като ислямистка и заяви, че демокрацията ще бъде защитена. Вижте подробностите. Виена и нейните жители се събудиха в един различен град. Следите от снощните трагични събития още личат. Присъствието на полицията в центъра на австрийската столица е засилено. Блокирани са 6 места, където снощи беше извършена стрелба. Едно от тях е пред синагога, заради което се появиха съмнения, че тя може да е цел на атаката. Тази версия за сега не е потвърдена. По това време синагогата е била заключена. Първите изстрели се чуват около 20 часа местно време в центъра на Виена. Трима случайни минувачи са убити. Ликвидиран е един стрелец. 15 са пострадалите, включително полицай, като някои с прободни рани. Тази сутрин е починал и четвърти ранен гражданин. Те са добре подготвени и въоръжени с автоматични оръжия. Определено става дума за терористична атака. Все още не е ясно дали извършителят е бил сам. Полицията издирва и други предполагаеми нападатели и съучастници. За сега не се разкрива самоличността на ликвидирания стрелец, за да не пострада разследването. Все пак, вътрешният министър посочи. Извършителят е носил колан с експлозиви, който в последствие се оказа фалшив и автоматично оръжие. Той е бил привърженик на терористичната организация Ислямска държава. В ход е разследване за обкръжението на извършителя, за което не мога да дам подробности. Властите призоваха хората да останат у дома и да избягват движение в центъра на Виена. Нападението беше извършено в оживен район в последната вечер, преди в Австрия да влезе в сила вечерен час заради COVID-19. Видях тежко въоръжен мъж, който се целеше в хората в заведенията навън. Беше топла вечер, нощта преди блокадата. Цел на нападателя бяха тези хора. Контролът на австрийско-германската граница е засилен. Европейските институции и световни лидери остро осъдиха терористичния акт. Съболезнование от името на българското правителство изрази на брифинг пред медиите външният министър Екатерина Захариева. Всички сме шокирани от този терористичен акт в сърцето на Европа. Изразяваме пълната си солидарност в борбата срещу тероризма. Много наши сънародници живеят там. Българското външно министерство ги призовава да не излизат днес и да спазват стриктно указанията на властите. Няма информация за пострадали български граждани след атентата с нощи. Безсънната нощ обаче изкара жителите на Виена. Сред тях и много българи, които се намират съвсем близо до периметъра на стрелбата. Там всичко е затворено и плановете за следващите дни са напълно отменени. Нощта е минала без сън. Всички говорят за атентата, но разговорите често биват прекъснати от сирени. Установено е, че един от убитите е... Чувате ли ги? Чуваха се цяла нощ хеликоптери. Българи тук, приятели, ми обясняваха как с нощи метрото е спряло в центъра и е трябвало, тичайки общо взето по улицата, да се евакуират. Един от атентаторите вече е убит. На свобода има още. Не се знае колко. Говорим с ориентировъчни цифри. 4-5 човека бяха преследвани през нощта. Но колко още с тях има свързани, не се знае.
В социалните мрежи обикалят заплахите на терористите, които били пуснати във Фейсбук часове преди стрелбата. Някои от тях гласят следното: кълна се в Аллах, не сте видяли още нищо от нас, по волята на Аллах тази битка няма да завърши в Ирак или Сирия, с Аллах ще победим, така че се пригответе, битката едва сега започва. Сега Виена е обградена от полиция. Децата са спрени от училище, работещите в центъра не ходят на работа. Ами хората в Австрия са в шок. И много хора с нощи бяха обадили, че ако някой има нужда от вода или място да пренощува, може да им използва апартамента, да ми направи впечатление. Чакат новините и отменят всичките си планове. По повод трагедията във Виена, премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук: изказвам своите най-искрени съболезнования към семействата и близките на загиналите при атаката във Виена. Пожелавам и скорошно възстановяване на ранените. Целият австрийски народ и канцлерът Себастиан Курц имат пълната ми подкрепа. Важното е в такива моменти да бъдем единни и заедно да дадем отпор на насилието и терора, написа българският премиер. И към данните за разпространението на COVID-19 у нас. 2427 са новите потвърдени случаи на коронавирус в България при направени 7910 PCR теста. Близо 31% от изследваните са заразени. 2841 души с COVID са в болница, а 180 са в интензивни отделения. Броят на излекуваните за денонощие е 507. Починалите са 51 души. Държавните болници в цялата страна трябва да обособят пунктове за диагностика на пациенти със съмнение за коронавирус. Те трябва да бъдат готови до края на седмицата, обясни здравният министър Костадин Ангелов. В тях могат да отидат всички пациенти, които не са се свързали с личния си лекар и имат опасение, че са заразени. Пунктовете трябва да се намират пред самите лечебни заведения. Здравният министър обяви още, че се готви система, чрез която семейните медици ще могат да издават направления за PCR тестове. Очаква се тя да заработи следващата седмица. От Националния център по заразни и паразитни болести получихме отговор в петък, който нееднозначно казва, че антигенните тестове не могат да служат като тестове, на базата на които ние да предприемаме всички епидемиологични мерки по начина, по който са разписани в моята заповед. Това означава, че те не могат да служат за карантиниране, за изолация и така нататък. В тази посока председателя на надзора на Касата госпожа Начева до края на тази седмица тя ми увери, че извършват всички технически тестове, които са необходими за издаването на такива електронни направления, за да могат максимално да бъдат удовлетворени желанията на колегите, които са общо практикуващи лекари. 70 нови легла разкриват в COVID-отделените в Бургаско заради наплива на пациенти. Въпреки разкритите два буферни центъра за диагностика на пациенти с симптоми на коронавирус, линейки продължават да чакат пред спешните центрове на болниците в Бургас. Каква е причината, ще разберем сега от Давид Сукнаров. Добър ден! Здравейте! COVID-изолатора на спешния център на Бургаската болница, пред който се намираме и ние, разполага с общо 7 легла. Вътре пациентите се изследват и се преглеждат, а когато и 7-те легла са запълнени, медицинските специалисти нямат физическата възможност да приемат повече пациенти. Освен това, някои от личните лекари се страхуват да преглеждат пациенти с симптоми на коронавирус и съответно ги препращат до тук, до спешната помощ. Подробностите вижте в репортажа. Последният случай на чакащ пациент е от вчера, когато човекът престоял в линейката близо 3 часа. От спешна помощ обаче са категорични, че чакащите пациенти не са в тежко състояние. Пациентите, които идват, не са с доказано положителни PCR и не са в тежко състояние. Най-често те са контактни на хора, които са COVID положителни. Но поради това, че джипитата се притесняват да приглеждат пациенти, които са карантинирани, тези пациенти се насочват към нас. В изолаторът на спешното отделение има 7 легла. Обслужват ги само един лекар, една сестра и една санитарка. Ние наистина сме адски натоварени. От снощна смяна, сега продължаваме първа смяна. Ето, продължавам с снимките на COVID пациенти. Че отидем след малко, другите ми колеги заминават за инфекция. Има недостиги на оборудвани линейки за COVID пациенти, казват лекарите. Но за да няма чакане, има идея да се правят тестове още в тях. Освен с транспортни функции, да извършат и
някаква диагностична дейност. Тази идея да вземат, да носят тестове с тях, да направят бързо тестване на пациентите, е много добра идея. Центрове за спешна медицинска помощ сме достатъчно товарени с адреси, с COVID-и, а отделно сега да натварят с тези бързи тестове, мисля, че не е реално това нещо. От днес се разкриват и допълнителни 76 легла в Бургас. Не всички болници в областта обаче са разкрили COVID-отделения. Две болници не реагираха и в продължение на седмица вече не могат да направят своята организация и не могат да разкрият леглата, които съм разпоредил вече, става 10 дена. До дни обаче и тези болници ще са готови да разкрият COVID-отделения. Освен гимназиалния етап, в момента 25 училища се обучават онлайн. Има предложение от прогимназиален етап за преминаване на дистанционно обучение. Това каза в сутрешния блок просветния министър Красимир Вълчев, който е под карантина. Няма да има централизирано решение за обучението след 11 ноември, заяви още той. Целта е да се учи колкото се може повече присъствено. Обмисли се обаче вариант гимназистите да учат разредено. Ако се наложи, то вероятно ще се на... Вероятно до две седмици няма да се подобри ситуацията. Обсъждаме и такива варианти с редуване, така че учениците, особено от 8 по 12 клас, да ни са само вкъщи продължително време в тези области, в които ситуацията продължава да бъде най-тревожна. Допълнителни ограничения в Гърция заради усложнената обстановка с коронавируса. От днес се влиза в сила забраната за излизане навън на територията на окръзите Солун и Серес. От 21 часа вечерта до 5 сутринта хората няма да имат право да напускат домовете си без основателна причина. Подробностите сега ще научим от Антония Сокалинска. Добър ден! Добър ден, расте броят на заразените с коронавирус в Гърция. Най-засегната е северната част, затова и най-строгите мерки се въвеждат именно там. Те са в сила от 6 часа тази сутрин и ще важат за срок от 2 седмици. Тази вечер хората в района на Серес и на Солун, както каза Румен, няма да могат да напускат домовете си от 21 часа до 5 сутринта без основателна причина. Освен това ще трябва да изпратят и SMS на специален кратък номер, за да предупредят здравните власти къде отиват. На граничен пункт Кулата тази сутрин срещнахме и двама българи, които са работили в Северна Гърция през последния един месец, но заради въведените ограничения се наложи да се приберат у дома. Ето какво ни разказаха те. Положението е катастрофално. В Солун има много бум на заразените, в Серес също. Серес и Солун са затворни. Там забраниха сега да се пътува и от окръг в окръг. Ако те хванат да пътуваш в друг окръг, те глобяват. 500 евро е глобата. Всеки ден по 500-600 човек. Стреснаха ли се хората? Притесняват ли се? Да. И сега локдаун. Граничен пункт Промахон също попада в окръг Серес. Възможно е тук да има допълнителни ограничения, предупреждават от посолството ни в Атина. Към момента забраната за преминаване на Промахон важи от 12.30 вечерта до 5 часа сутринта, с изключение на товарните превози. От днес северната ни съседка е разделена на три зони, като Серес и Солун попадат в най-застрашения и рисков регион. Благодаря ти, Антония Сокалинска, за допълнителните ограничения в Гърция. Френското правителство ще върне вечерния час в Париж и вероятно в целия столичен регион Ил-де-Франс за справяне с разпространението на коронавируса. Мярката, която ще е в сила от 21 часа, идва на фона на затварянето на страната, обявено от президента Макрон. Миналата седмица Германия, Италия, Великобритания, Нидерландия и други страни вече обявиха второ затваряне или нови строги ограничения за справяне с разпространението на заразата. Франция отбеляза ръст на постъпилите в болница с повече от 1000 за четвърти път в рамките на 8 дни. Пандемията за сега не отстъпва въпреки новото затваряне на страната. Един парижанин се заразява с COVID-19 на всеки 30 секунди, а по един жител на града постъпва в болница с патогена на всеки 15 минути, обобщи здравният министър Оливие Веран. Учените в страната не са оптимисти. Не мисля, че ще можем да направим семейни коледни вечери. Според мен това е малко вероятно.
Вирусът реагира различно и по-агресивно при по-ниски температури и Германия е принудена да въведе новите ограничения на обществения живот, за да защити здравната си система, подчерта канцлерът Меркел. Тя предупреди германците, че няма да има големи празненства в края на годината, но хората ще могат да посрещнат Коледа в тесен семеен кръг. Новите мерки в сила през ноември включват затварянето на ресторанти, фитнес зали и театри. Жителите на Берлин проявяват разбиране. Подкрепям мерките, защото има само 150 легла в спешните отделения в Берлин. При много критично болни от COVID-19 няма да има място за други пациенти. Ресторанти и търговци в Женева са под по-строги ограничения, отколкото в останалата част на страната. Капацитетът на главната болница в града е изчерпан и управата подготвя транспортиране по въздух на пациенти с по-леки диагнози. Правителствата в Европа се сблъскват с много трудна ситуация за сдържане на заразата, тъй като техните граждани са уморени от подновените ограничения върху ежедневния живот, отбеляза Световната здравна организация. Днес е заключителната фаза на президентските избори в Съединените щати. Президентът Доналд Тръмп и демократът Джо Байден използваха последните часове от надпреварата за Белия дом с предизборни събития в ключови щати. Байден беше в Пенсилвания и Охайо, а Тръмп в Уисконсин, Мичиган, Северна Каролина и Пенсилвания. Първи гласуваха в Диксвил Ноч в северо-източната част на Съединените американски щати. Изборния ден следят специалните ни пратеници там Цветелина Йорданова и Александър Марков, както и операторите Атанас Атанасов и Владимир Богдански. Здравейте! Големият ден на изборите в Америка настъпи. Всички гледат към сградата зад нас, Белия дом. Президентът Доналд Тръмп, който до последно обикаляше ключови щати от значение за изборната победа, по информация ще прекара вечерта в Белия дом в Вашингтон. Тръмп заяви три важни неща за тези избори. Иска да научи изборния резултат на трети вечерта или сутринта срещу четвърти. Ще признае резултатите само ако сметне гласуването за легитимно. Ще премахне карантината и осигури ваксина за вируса. Белия дом е ограден с двуметрова ограда, центъра на американската столица, осъмна с сгради, оковани в дъски срещу евентуални протести. Днес всички ще гледат към Флорида и Пенсилвания, двата щата, които се смята, че ще са от решаващо значение за резултата. Първите избирателни секции ще започнат да затварят около 19 часа местно време по източното крайбрежие, а последните ще затворят врати на западното. Първите проекции се очакват в малките часове срещу четвърти, но дали ще има яснота кой води и кой е на път да спечели, е отворен въпрос. Въпрос е дали ще има яснота или неяснотата ще се възцари в Америка. Америка гласува от няколко седмици, но днес е кулминацията на вота, който пандемията преобрази напълно. Вече е ясно, че изборите ще се запомнят с рекордна избирателна активност, след като предварително подадените гласове надхвърлиха 93 милиона или над 66% от всички гласували през 2016 година. Само 5 щата, сред които Тексас, не допуснаха гласуване по пощата, а само в секции за предварително гласуване. Вотът е на фона на нарастващия брой заразени с COVID-19 американци през последните дни. Всеки ден от болестта умираха по 1000 души. Медиите и властите отправиха препоръки как да се гласува безопасно при спазване на хигиенни мерки. Според избирателната система на Съединените щати, американците гласуват не пряко за президент, а за така наречените електори, които са общо 538. Печели кандидатът, който събере 270 от тях. Всеки щат изпраща определен брой електори в колегията в зависимост от населението си, а те на свой ред избират президента. Право на глас имат 239 милиона американци, но за да подадат бюлетина трябва да са се регистрирали предварително. Да напомним, че днешните избори са не само за президент, но и за представители в Конгреса, а големият въпрос е дали демократите ще успеят да спечелят мнозинство в Сената, в момента доминиран от републиканците. Гласува се също за местни власти, съдии, шерифи, както и на многобройни местни референдуми по най-различни въпроси, като например дали да се узаконят спортните залози в Мериленд. Вице-президентът Джо Байден и съпругата му Джил ще бъдат в Уилмингтън, щата Делауер, където семейството им живее от години. В компанията на кандидатката за вице-президент Камала Харис и съпругът и те ще очакват обявяването на резултатите щат по щат за изхода от битката за Белия дом и за контрола върху Конгреса на Съединените щати. Заедно с медии от целия свят и БНТ ще бъде в Уилмингтън, щата Делауер. Очаквайте включванията ни.
България не е готова да каже да на Северна Македония за началото на преговорите за членство в Европейския съюз. Това съобщи на брифинг вицепремиерът Екатерина Захариева. Снощи тя беше в Берлин, където по покана на германското председателство на Европейския съюз се състоя среща с представители на правителството на Република Северна Македония. Сега с подробностите от Външното министерство включваме Ирина Цонева. Добър ден! Добър ден! Спешната среща снощи в Берлин се дължи на факта, че Република Северна Македония настоява най-късно до края на тази година преговорната рамка за старт на преговорите за членство в Евросъюза да бъде факт. Да, но тук идва голямото но от страна на България. Както обяви вицепремиерът Екатерина Захариева, българската позиция остава непроменена от 2017 година, когато бе сключен договор за добросъседство. По нейните думи обаче, страната ни наблюдава много голямо неспазване на договореностите в този договор. И то не само по отношение на историческата комисия, не записването на историческите личности в учебниците, но и по отношение на езика и териториалните претенции към страната ни. Вижте какво каза още министър Захариева по отношение на това, доколко е постигнат напредък снощи в Берлин. Имаме някакъв напредък по отворените въпроси. Знаете, че за името и по-скоро използването на краткото име за България е важно те да декларират това, което направиха и в НАТО, че това не води до географската част от България и че не е свързано по никакъв начин с териториални или малцинствени претенции. По отношение на езика, ние отново подчертахме, че има два варианта или да използването на формулата от 2017, която за нас е абсолютно достатъчна. Или признаване на еволюцията и генезиса на езика. Позицията и на премиера, и на българското правителство е много ясна. Тя е, ние сме доброжелателни, но не може да правим компромиси, които ще продължат да водят до антибългарска кампания. Време има до края на годината, но то е много малко. И както подчерта вицепремиерът Екатерина Захариева, България и Германия в рамките на германското председателство са страните, които активно подкрепят разширяването на Евросъюза, но това не е така с всички държави членки. И ако Скопие в този момент изпусне прозореца, който има, това не би било добре за държавата. Благодаря ти, Ирина Цонева, с новините от Външното ни министерство. 4-годишно момиченце беше спасено в Измир. Малката Айда е оцеляла след 90 часа под руините. Тя беше открита като по чудо от спасителите тази сутрин. Мощното земетресение, което засегна най-тежко западния турски град, отне живота на 100 души. Жертвите са на гръцкия остров Самос. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!